Хора, искам да ви съобщя една много важна новина. Започва втори сезон на видеята ми. Ще има неща от света, които ви се случват. И аз ще говоря за тях. Ще участват 4-5 герои. Може да напишете в коментарите за имена. За сега съм изправил 2 имена за един мъж и едната жена. Берта и Пешо. Напишете другите 3 имена в коментарите и започваме новия сезон. Всеки сезон ще се редува на 16 клипчета. Първите 16 минаха. Това е 17-то клипче и се води от новия сезон. Чао!